Васил Иванов Кунчев, известен като Васил Левски и апостол на свободата, е идеолог и организатор на Българската национална революция, основател на Вътрешната революционна организация и на Българският революционен централен комитет, български национален герой. Васил Левски е роден на 18 юли 1837 година в Карлово, в семейството на Иван Кунчев Иванов и Гина Василева Караиванова. Има двама братя – Христо и Петър, и две сестри – Яна и Марийка. Учи във взаимно училище в град Карлово и в класното в Стара Загора. През 1851 година баща му умира и тримата братя остават да се грижат за семейството. Васил е на 14 и започва да учи абърчелът. Учи 2 години в класно училище в Стара Загора и изкарва едногодишен курс за подготовка на свещеници в Пловдивското класно епархийско училище Свети Кирил и Методий, основано от Найден Геров. На 7 декември 1858 година приема монашеството и името Игнатий в Сопотския манастир Свети Спас, а през следващата 1859 година Пловдивският митрополит Паисий го ръкополага за иеродякон. Той владее отлично няколко езика – турски, гръцки и арменски, които се оказват полезни в революционната му дейност. На 3 март 1862 година заминава за Сърбия и взема участие в първата българска легия на Раковски в Белград. Запознава се отблизо с бунтовните среди на българската емиграция. Заради своята ловкост и храброст по време на сраженията с турците за Белградската крепост, Васил получава името Левски. Според легендата е направил лъвски скок по време на военни упражнения в Сърбия. На този етап изпитва силното влияние на Раковски и възприема идеята за организиране на чети, чрез които да се вдигне народът на въстание. След разтурянето на легията се присъединява към четата на дядо Илю, войвода. През 1863 година заминава за Румъния и след кратък престой се завръща в България. През пролетта на 1864 година на връх Великден в Сопот, Левски в присъствието на най-близките си приятели само трязва дългите си монашески коси. От този момент той става мирски дякон на свободата. От април 1864 до 1866 година Левски е учител в село Войнягово, Карловско. След това от март до октомври 1866 година в Доброжанското село Еникьой. Близо до границата той се надява да се свържи с Раковски и да се запознае с неговите по-нататъшни планове. Като учител Левски развива революционна пропаганда сред народа и организира патриотични дружини за бъдещето въстание. През 1866 година на румънска земя се движи в средите на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. През ноември 1866 година се среща с Раковски. През 1867 година
по предложение на Раковски е определен за знаменосец четата на Панайот Хитов, която се подготвя за прехвърляне в България. Заедно с четата изживява всички трудности и разочарования по време на похода в Балкана през 1867 година. После заедно с четата преминава в Сърбия и постъпва във втората българска легия на Раковски. След разтурянето й той се разболява и остава 2 месеца в село Зайча. През това време преосмисля изминатия път. За пръв път изразява мнение, че трябва предварителна подготовка на народа за участие в освободителното дело. Писмо до Панайот Хитов загатва за своите изводи и намерения, като му съобщава, че е решил да извърши нещо голямо в полза на отечеството, което ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Него се засилва недоверието спрямо Сърбия и убеждението, че българите трябва да разчитат преди всичко на себе си, а не на външни сили. Гибелта на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа окончателно го убеждава, че предварителната подготовка е необходимо условие за победата на българската революция. През август 1868 година Левски отива в Букурещ, където се свързва с Иван Касабов и дейците на българското общество. По това време се запознава с Христо Ботев. След 2-месечен престой в Румъния на 1 май 1869 година апостола започва втората си обиколка в българските земи. Сега той е снабден с революционна прокламация и пълномощно получени от Иван Касабов. И двата документа, които удостоверяват, че Левски не е случайен човек, а изразява мнението на българската политическа организация в Румъния. По време на тази обиколка Левски поставя началото на изграждането на вътрешната революционна организация. Първият комитет е основан в Плевен. После продължава изграждането на местни революционни комитети в Ловеч, Троян, Карлово, Калофер, Казанлък, Пловдив, Сопот, Черпан и други. След завръщането си в румънската столица, Левски се включва активно в живота на младата българска емиграция. В края на 1869 година, заедно с Любен Каравелов, участва в създаването на Българският революционен централен комитет. Той се стреми да убеди емиграцията, че центърът на подготовката на предстоящото въстание трябва да се пренесе във вътрешността, че българите трябва да разчитат на своите собствени сили, а не на външна помощ, че трябва да се скъса решително с необмислените комбинации в балканските страни. На 22 септември 1872 година Димитър Общи организира обир на турската поща в Арабаконак. Левски е против, но е подкрепен единствено от поп Кръстю Никифоров. Залавянето на участниците нанася тежък удар на революционната организация. На 27 септември 1872 година бива заловен от турската полиция до Къкринското ханче. При залавянето му Левски притежава редовно тескере за пътуване, но го гълта, за да го скрие от турците. Предполага се, че причината за неговото залавяне е предателство. Спори се за името на предателя Поп Кръстю или Марин Поп Луканов. Според други проучвания, предателство спрямо Левски не е имало. До последно османците не знаят кого са заловили и Левски е откаран в Търново, за да бъде разпознат. Левски
който е охраняван само от 20 запци, по време на пътя си от Търново до София, се е надявал до последно, че ще бъде освободен от съмишленици. На 19 февруари 1873 година присъдата е изпълнена в околностите на София. Мястото на обесването на Васил Левски се намира в център на днешна София, където е издигнат негов паметник.